Здравейте, гледате Лице в лице. Гостът ми днес е премиерът Бойко Борисов. Здравейте, господин Борисов. Добър ден. Ще започна с новината от последните минути буквално. Днес Путин е казал, че ние в България бавим умишлено строежа на Турски поток и дори е заплашил, че може да потърси алтернативно трасе, тъй като в Сърбия вече 80% от инсталацията, така да кажем, вече е готова. Всеки има право да търси алтернативни трасета. Ние търсим алтернативна диверсификация. Освен това, сигурно, чисто политически, ни е приятно, че България е толкова лоялен, силен член на НАТО и Европейския съюз. Трето, България спазва процедурите на Европейския съюз. Ние не сме нито Сърбия, нито Русия, нито Турция. Ръководещия да каже, тая фирма да отида да строи. При нас се направиха процедури, при нас се направиха конкурси, при нас се одобриха от Европейската комисия. С 1 милиард по-ефтини са километрите, които строиме в момента от Южен поток. Може би информацията на президента Путин му е стара. Ние имаме вече над 140-150 километра, които сме изкопали, полагат тръби, строят в момента и са разтанени тръбите. Тоест не го бавим. По 17. Как ще го бавиме? Нали? Бяхме преди няколко седмици, ако си спомните, горе на Оряхово, с сръбския министър на енергетиката, с Саудитска Арабия. Така че вече сме над 140-50 километър. Освен това, припомням, че открихме връзката с Турция на Турски поток, където територията на България се казва Балкански поток, с всички измервателни подстанции, с всичките нови компресорни станции. Ние се забавихме по проста причина, че изпълнихме препоръките на Европейския съюз. Защото ако аз бях действал така, както БСП, когато бяха на власт и Драго Стойнев министър, тогава, знаете, дойдоха от Брюксел и казват, наказателна процедура заради корупция, заради неправилно проведени обществени поръчки, спираме проект. В момента да сте чули Брюксел, да сте чули Вашингтон, напротив, всички казват, браво, България, строи Балкански поток, строи интерконектора с Гърция, до година по това време ще имаме алтернативи за всякакъв газ във всички посоки да течат. Отговорът ви към Путин е нищо умишлено, така ли? Моя отговор към президента Путин е, добре дошъл е, като дойде, ще отидем и ще види с каква скорост. Средно по 5 км на ден строиме. Късно почнахме, защото много процедури трябваше да минеме. За съжаление, ако беше това до 90-та година, или бяхме Сърбия, или бяхме Турция, просто казваш, това е трасето, отивайте и стройте. Ние спазваме процедури. За това е сигурно, че ще го построим. А когато имаме такива огромни мощности и готови магистрали газови до година, повярвайте ми, и за руския газ това ще е единствената бърза и добра алтернатива. Това ще е възможност за диверсификация и на Румъния, и на Украина. Така че... Добре, но заплахата, че ще потърси алтернатива да ни заобиколи, според вас, реалистична ли е? Има ли по-добра алтернатива от това през България да мине? Аз не искам да влизам в обяснение на какво искал да каже президента Путин. Mm-hmm. Аз знам за България, че съм направил всичко, което съм обещал и не случайно съм получил и гаранциите. И това, което, ако спомняте, преди една година той казваше твърди гаранции. Гаранциите ги имаме, първо, от самата Европейска комисия и Брюксел за газоразпределителя в България. А сега и в стратегическото споразумение в Белия дом, което подписах, има, че България е газовия хъб, газоразпределител. Това означава приемливо и за Вашингтон. Така че, съжалявам, не вярвам сърбите много по-бързо от нас да го построят, но ще бъдем готови в срок със сигурност. Добре, казахте Путин да дойде да види. Има ли отправена покана към Путин? Има отправена покана, така че. Но няма уговорен година, дата, месец? За... Мисля, че за до година. За до година. Катя Захарева, като беше в Москва, за до година отправила покана. И аз мисля, че това е също един добър повод да види напредъка по нашите проекти. Добре, така сме на международното поле, така и така сме на международното поле. Срещата с Тръмп ли беше най-важната в този ваш мандат от международните срещи? Аз имам много важни срещи. За първи път бяхме в Саудитска Арабия.
никога не беше стъпвал там. За първи път бяхме и в Кремъл. За първи път бяхме на много места. В Корея, в Япония. За първи път тук дойдоха японския премиер за първи път. И много можем да се хвалим в тази сфера. Но да си на камината в Белия дом, на посещение при президента Тръмп, при американския президент по принцип, защото това ми е пореден път на мен, и то в компанията на неговия първи заместник, вице-президента Пенс, на държавния му секретар и министрите му, това е една много добра оценка. Да, може би нашите съседи нервничат в момента, но ние сме си го изработили. Ние сме си се борили, ние сме си се доказали, така че безспорно ние сме от най-добрите и лоялни членове на НАТО и Европейски. Кое е най-краткото изречение, което описва смисъла от тази среща? Това нашите ръце ли са? Невероятно. Колегите са се направили колажи. Първо видях и ролята на телевизията и на медиите. Защото поне за мен президента Тръмп, от това, което съм гледал по CNN, по другите, да не казвам имена, няма значение, той винаги го дават в едни изкривени физиономии, с едни такива дупки по бузите, като дявол. Всъщност един изключително симпатичен, мяк, здрав, много сгъвкав ум човек, но приятен за 2 часа минаха като 1 минута. Просто не можах да повярвам, че това е човека, който толкова пъти съм гледал и съм се чудил как би могъл дори да е на този пост. Уникален. И беше толкова подготвен. И по всички теми, и ме разбра, и за ядрената централа, и за... Виждам, че на мониторчето ти ни дават там, а тук защо не го дават? Ами това е въпрос на технология. Това е колаж, господин приятно, Борисов. Би... Покритието върви, по да, друго да, място се излъчва. Да, върви излъч... само на малкото ви монитор, но, че не но зрителите върви... го виждат. Вие дали виждате виждат? Това, зрителите виждат малко монитор. Аз обичам да се виждам така, защото... Искате така, много... голямото мониторче да се вижда. Да, не сме много българите, които са посрещани с 21 топовни салюти в Вашингтон. Когато по абсолютно спряно движение по булеварди на Вашингтон се движи нашето знаме, когато 21 топовни салюти и 500 войници ни посрещат, гвардейци, ми беше драго заради България. Беше ми драго заради този народ, който, да, през кво ли не е минал, но сме го постигнали. Добре, това само по себе си е важна среща. Обаче, нещо ми направи впечатление, след като се върнахте и след тези разговори, става неясно, че САЩ ще изпратят нов човек в посолството в София, който ще отговаря по въпросите за свободата на словото, върховенството на закона и по темите за малцинствата. Вземам повод от това, че имахте и вчера среща с Репортери без граница. Стана ли дума в срещите ви с Тръмп, на срещата ви с Тръмп, че имаме проблем с свободата на словото и с върховенството на закона? Точно обратното. Аз гледах го и с истинско съжаление го гледах. Кого гледахте със съжаление? Президента Тръмп и защо? Неговите медии как викаха, как крещяха, как се бутаха, как се биха. Аз не искам да виждам това в България. Това не е правилното за мен. А свободата на медиите в България е толкова голяма, че ако вие ми кажете една тема, едно нещо, каквото и да било, което не е отразено в българските медии и не е стигнало до бял свят, една тема, едно събитие, едно нещо лошо, негативно. Нещо повече, сега гледах, точно преди да влеза по вашата телевизия, дават 4 жени, протестират в Илинден, защо нощес столична община прибрала клошарите да не умрат от студ в ощечитото в Илинден и те протестират. Мищо не ги оставихте да умрат? Що? Какво лошо направиха общината? Така че съм този. Много, много важни посещения, но това е стратегическо, определя много дадени голяма зелена светлина с това стратегическо споразумение, което подписахме, което много ясно казва не флотилия,
координационен център. Ние, включително и за Черно море, играеме ключова роля с координационния си център, с новото въоръжение, с Air Policing-а, с това, че най-сетне вече се отърваваме, макар че и днеска давахме 15 милиона да поддържаме старите руски самолети, докато дойдат ефовете, но вече ние всичките, Гърция, Румъния, Турция, Полша, Словакия, всичките имаме една и съща машина, която да може да води съвместни действия по отбрана и да може да се показва мощта ни. Това е най-добрият начин да не те напада никой, когато показваш, че си силен и мощен. Това прави между другото и Русия. И тя се въоръжава, за да не я нападат и нея. Това е двояк процес, но когато се знае, че двете сили са силни, тогава вече газопроводите, туризма и ядрената ни централа. Защото президента Тръмп много ясно разбра какво означава и беше много подготвен. Аз тук искам да благодаря и на държавен секретар Помпео. Беше го брифирал изключително добре. Колко ни е микса на тока, на мариците, на въглищата. Какво ще се случи след 10 години? И не случайно се договорихме с него и другата седмица, вторник, пристигат експерти в ядрената енергетика. Лично ще ги заведа в Козлодуй и в Белене, за да видят работещите реактори, да видят новите реактори, да видят следващата площадка за седми реактор в Козлодуй, къде може да дойде, след като минеме през другите. След като се диверсифицира абсолютно и ядрената енергетика. Да, руски са реакторите, турбините са Арабела, американски, електрониката е на френската Арева или са Атом, горивото е на Уестингхаус, един прекрасен проект за 70 години. И той веднага го свана и каза, да, ще тук уражиме, ще прата хора да го... Защото догмите не са го и за него важни. Добре. И то, пак казвам, присъствието на вице-президента Пенси, държавния секретар. Гледайте по другите посещения, колко често се събират тримата заедно. Добре, но аз все пак ще ви върна към въпроса, който зададох. Не е ли озадачаващо американците да пращат специален човек в нашето посолство тук, който да отговаря за върховенството на закона у нас и за свободата на медиите? Това означава, че имаме проблем, господин Борисов. Аз разбирам, че вие мислите по друг начин, но очевидно американците не мислят така. Не, не мислят така. Е, защо пращат този човек? Защото аз съм поискал да пратя човек. Защото ми омръзна да слушам лъжи. И за това два часа говорих и с Репортери без граница, мисля, че. И казах, дайте ми факти. Дайте ми факти. Новина, която е скрита. Новина или разследване, непуснато по телевизиите. Или не стигнало до зрителите. Да, олигарси двама имат медии, защото какво стана модерно в България? Олигарсите си направиха кой сайт, кой вестник, кой телевизия. И в един момент, като го, ако е направил друго нарушение, казва, ама аз съм издател. Значи, вие какво искате да кажем? Че издателите се ползват с какво? Те не са ли по правилата на закона? И тогава и аз сутра, като напусна премиерския пост, първото, което си направя, си направя един сайт или на телевизика, или с една камерка може само да се разхожда и ще кажа, не ме пипайте, защото аз вече съм издател и съм разследващ журналист, защото аз като полицай съм по-добър от вашите разследващи журналисти, ще бъда много добър разследващ журналист. И тогава вие нямате право да говорите за мене. Няма правото да ме посочите с пръсли какво сме направили. Ама, моля ви се, рубрика в лице в лице ще ви отворим. Моля? Разследваща рубрика в лице в лице ще ви отворим. Как? И съм най-добър. И ще бъда най-добър. Супер. Така че аз съм поискал. Нека да дойдат, да излезат и да кажат. Тоест, вие сте поискали тук да има човек, който да наблюдава това? Да. Поискал съм да дойдат за ядрената енергетика, поискал съм да дойдат в тази сфера, там където искам да хвана бига за рогата. И затова и вчера се разбрах с тези, бяха изключително симпатични хора, между другото, репортери без граница. Казах, добре, вие казвате, сте дошли добронамерено. И аз отнасям добронамерено. Дайте ми една рамка или според вас едни правила. И аз поемам ангажимент тези правила да събера издателите, да събера електронните медии, ще кажа, вижте, ето това, обединяваме ли се да бъде спазвано? Защото автоцензурата аз не мога да я контролирам. Когато частника каже на своите журналисти, примерно вас в BTV, идете, снимайте този процес, както го правите протест всеки ден, аз не мога да се намеся и да кажа на вашия собственик, не го правете. Така не мога да се намеся и на Пеевски, така не мога и на Прокопиев, така и на Сашо Дончев. Всеки си има своята политика. За това казвам. Ето ви, подпишете всичките, съгласете се и нека да дадем една
свобода на медиите, така каквато искате. Последното е правителството, което има влияние в тази сфера. Нима някой от БНР може да каже, че аз съм се намесил в радиото по някакъв начин. Нито веднъж не съм ходил. Това е моя протест пък към тях. Нито веднъж не съм ходил. В БНР съм ходил. Къде? Само при Бойко Василева панорама и то на 6-7 месец. Това е моя протест. При вас идвам по-често, да. Но съм ходил и там, за да не кажа, добре, че съм ходил. Сега обаче минаваме на темата за върховенството на закона. Да, чудесна тема. Не ви ли притеснява фактът, че двама души, които мислят сходно и оглавяват... И откъде знаете, че мислят сходно? Цацаров и Гешев. Но вие откъде ги познавате, че мислят? Аз ли ги познавам лично, нито един, нито други, защо, но аз следя техните изявления. Кой ваш редактор ги познава лично, за да му отговоря веднага? Аз не знам, може и да има някой, аз не съм чула някой да познава, но аз слушам техните. За мен няма значение личния контакт в този случай, защото това е друго. Но те са единият заместник на другия. Добре, ще ви да знам един... Не ви ли притеснява, че двата репресивни органа ще бъдат отглавявани? Те не са репресивни. Те са органите, които бъдат за върховенството на закона. И тяхната цел не е да са добри хора. Тяхната цел е да вкарат престъпниците в затвора. Толкова. А да ви задам на вас въпроса. Вие що бяхте в нова телевизия на четири очи, а сега сте в лице в лице? Собственика на нова телевизия и на BTV еднакво ли мислят? Едно и също ли лице ли се? Тази екстраполация ми се струва твърде производна, господин Борисов. Две национални телевизии има, две национални частни телевизии, вие сте били и в двете. Трябва ли като сте били в едната, вече да не може да бъдете в другата? Тук не става дума за тези съвсем различни неща. Екстраполацията е според мен много свободна. Съвсем различни неща, съвсем различни неща, подготвени хора. Те са хора, един е бил шеф, другия му е бил заместник. Само по себе си това показва, че са от един отбор, че имат еднакви цели, че имат еднакви представи. Цацаров стоеше зад Гешев и го... Много са различни. По какво се различава? Цацаров е много, много, много начетен човек. Той е много чел човек. И в диспут с всеки един от своите опоненти, той ще го победи. Гешев е повече човек, израснал в оперативната работа. Той е много по-добър в оперативната дейност и аз съм убеден, че той ще има много повече успехи и добра работа с МВР и ДАНС, защото е много с по-оперативно мислене. Сотир Цацаров дойде от съдия и той винаги гледа нещата от всички едни страни и съди. Докато МВР и прокуратурата трябва да съберат доказателствата бързо, да задържат, да арестуват и да вкарат в съда. Е, след това може като той съдия да пусне Малинов да отиде при Путин да му даде орден и разбира се, нервността на Путин идва и от тази работа. Защото ние действаме много твърдо и безкомпромисно към шпионите. Вие очевидно ги подкрепяте и двамата, тъй като предлагате Цацаров. Аз подкрепих най-много Лозан Панов. Как не съм разбрала? Пропуснала съм нещо. Най-много го подкрепих. Той нямаше да стане съдия, ако аз не го бях. Ма как го подкрепихте? Разкажете. С парламентарните си групи. С начина по който се избират във Висшия съвет. С излъчените от нас представители. А вие посъветвахте парламентарната си квота да гласува за Панов, така ли? Еми естествено. Не помните ли? Христо Иванов ми беше министър. Тогава. И той идваше често. При мен. Господин Панов. Идваше често и вие казахте, вие сте човек. Ще ви подкрепя. Да, разбира се. Но подкрепихте в случая и Гешев, след като не издигнахте алтернативна кандидатура. Аз не съм лицемер, госпожо. Не съм лицемер. Представете си, че конкурента на Гешев беше Даниил Кирилов. Ма защо сте се фиксирали върху Даниил Кирилов, господин Борисов? Защото той ми е правосъдие. Това ли е единственият юрист в тази държава? А кой да сложа? Я да видя кой. Майя Манолова ли да сложа? Е, сега, вие имате опит и в това. Направихте и омбудсман, можеше да я направите и главен прокурор. Само тази глупост не бях направил. Затова си давам пример. Правителството, най-добрият ни юрист, е правосъдния министър. Даниил Кирилов. Преди него беше Христо Иванов. Точно толкова добър, колкото Гешев, вероятно. Така. Ако беше избран Гешев, не беше избран Иван Гешев, а беше Даниил Кирилов. Вие какво щяхте да ме питате днес? Същото. Същото. Защо? Члена на ГЕРБ стана главен прокурор. Този капан искаше да ми штракне. Да, същото щях да ви попитам. Но, ако бяхте издигнали човек, който е независим, който е извън политическите партии... Защо? Човек от прокуратурата, друг. За мен най-добрия беше Емо Радев. А защо не го издигнахте? Защото е евродепутат от ГЕРБ.
И ако беше станал, щяхте да кажете, вашия евродепутат става главен прокурор. Добре, но... Не познавам по-добри. Откъд? Е, как не познавам? Ако... Знаете, че има такава процедура. Можехте пък да се срещнете, да поискате разговор. Срещнах се. Няма по-добри. Няма по-добри. Има по-мързеливи. Има ли сте среща с хора, които има, да издигнете? Има, разбира се. Но не сте ги оглеждах и няма. Мързеливи. Бързи ги. Това ли ще ни е предаването? Не, няма да ни е това предаването. Не искахме тази важна тема. Искахме защото да тази тема съм я разказвал много пъти и не е нищо пъти ново за вашите зрители. Стотина пъти. Новото е Цацаров. И включително новото е Цацаров, че двама хора, които са от един екип, оглавяват двата репресивни органа. Те още не са ги оглавили по проста причина, че има и други кандидати, има парламентарна процедура. 7-8 някъде ще стане ясно. Но понеже сме на тема все пак правосъдие, да, и това така или иначе знаете, че се усеща като недостатъчно у нас от голяма част от обществото и социолозите. Не, има едни недоволни, които искаха те да станат главен прокурор. Аз вината ми че, говорим за друго. Както Майя Манолова направи омбусман, искаха да направим Христо Иванов или Хикс, негов човек, да стане главен прокурор. Еми, умръзна ми вече на моя гръб да вземат такива постове и след това да го слушам глупостите. Добре, но понеже и президента изрази съмнение относно тази кандидатура, знаете, той върна... Моля? Върна, разбира се, към Гешев. Разбира нали се, той не... Нали го се прегръщаха и се целуваха в президентството? И как, ми, нали, брат му е, отказа да издаде първия път? Брат му е личната му охрана, бе. Защо? Моля? Брат му на Гешев е личната охрана на президента Радев. Това не го ли знаете? Не го знаете. Той има пряка връзка. Ми, интересувайте се. Защо го вика, прегръщаха се и така. А защо върна указа тогава с мотиви? Е, с какво може да излезе в новините пак? Мислите, че го е направил само за да е в новините? Категорично. Тогава точно ние бяхме в Штатите. А всъщност го одобрява, според вас. Но... Факт е. Подписам указа. Факт е. Той не можеше да не подпише втория, но го върна за до разглеждане с много мотиви. Да, което беше възможното, което можеше да направи, да, президента. И Висшия съдебен съвет отново с 20 на 4 гласа, това са компетентните хора, които могат да преценяват кой да е главен прокурор, с 20 на 4 гласа взеха пак също решение. Но... Нито Радев, нито Борисов разбират от това. Те са юристи. Има специалисти, които са там и са го направили. Разбрах ви. Сега, обаче, това беше интродукция всъщност към същината на въпроса ми. Радев, след като издаде този втори указ вече, тъй като, знаете, призоваваха го да не го прави, но той в същия този момент каза, че е крайно време... Бяха на колена пред величеството, пред царя. Пред последното... Пред божеството. Пред последния рубеж, пред назначаването на Гешев. Някой да беше клекнал пред мен на колена... Какво щяхте да направите, ако бяха клекнали пред вас? Какви... Щяхте ли да ги послушате? Аз съм демократ. Аз не понасям някой ми кляка на колена. Ех, зато... Нямаше какво, оставете това. Не понасям. Клекналият човек е... Ама гледам, пък много хора така наведено стоят пред вас. Това е по-различно от клякането. Някак сякаш да ви целунат ръчичката. Аз не знам кои са наведени. Има разни снимки, но това е другата. Не, дайте да говорим по важните неща. Ето, това е много лошо. Ето, това е казвате важно. Нещо и после. Кой е стои наведен? Сега иде после да ви го... Следващия път ще ви го кажа. Може ли след предаването? Корнелия Нинова в парламента казва: бизнесмени си отворили портфелите и плащат да ме сводят. Ма госпожо, кажете кои са бизнесмените, кажете им имената. Това е нарушение, това е корупция, това е купуване на политическа партия. Това е тежко престъпление. Тежко Но за престъпление. Вас това не е тема. Що не я разследвате тази тема? Тя е много интересна. Разбира се, че като дойде Нинова, мислите ли, че няма да я питам? Не, защо? Нали, чули ли сте някой път да спестя въпрос малко, към някого? Преди малко говорихме за разследваща журналистика. Това не е ли интересно за разследващата журналистика? Сигурно е интересно. Кой иска да купи най-старата, най-голяма, защото ГЕРБ е 13 години. Най-голямата политическа партия. Кой иска да купи? С какви пари? Откъде? Защо? А според мен това е интересна тема. Да, и мен ме интересува. И на мен ми е интересно, господин Борисов. Надявам се, когато виждам госпожа Нинова дойде, никъде да разкаже малко повече. Разработена. Никъде не я срещна. Обаче, да, там откъдето свършихме, всъщност, след издаването вече на указа за назначаването на Гешев, президента Радев призова за конституционна реформа и поиска разговори за това, кръгла маса ли среща. Ще... Президента Радев, когато направи своята политическа формация, когато отиде в парламента, ние сме парламентарна република, за своята политическа партия може да направи каквото иска. Това е конституцията. А аз какво съм направил, защото не съм коментатор, аз, когато не бях съгласен с БСП, ДПС, НДСВ, тройната коалиция, си направих ГЕРБ, взех властта и управлявам.
Който не е съгласен с Конституцията, това е друга тема. Излиза, прави политически субект, печели властта и може да прави каквито иска промени. Сега да върви в тона на БСП отново, просто пак няма да се хване на тази въдица. Тоест няма да изпрати. За това не, няма да изпрати, разбира се. Хора от ГЕРБ са... да участват в такъв разговор. В кое да участват? В разговор за конституционни промени. Защо да участваме? Може ли да създадем Велико народно събрание сега? Не може. Освен това, аз не чакам някой да ми се изкаже, за да реагирам. Още преди месец изпратих писмо до Европейската комисия, до Жан-Клод Юнкер, в което казах: моля Венецианската комисия да изпрати своите експерти, много на брой, от различни държави, които да видят това, което сме направили по мониторингов механизъм, по реформата в правосъдната система, като аз поемам ангажимент, това, което те препоръчат, да го изпълня на 100%. Изпрати го, върнаха ми отговор, дойдоха Венецианската комисия, утре или в петък ще излязат с официалното си съобщение от много държави, Холандия, Франция, Германия, откъде ли не, обиколиха, видяха, проучиха много дълбоко, много принципно, много точно. Драфта, който ми дойде сега, утре или други ден ще стане факт. И аз на следващия ден ще направя изварено заседание, може би събота или неделя, на Министерски съвет и всички препоръки ще ги приема. Всички, макар че те не са задължителни. Знаете, Венецианската комисия само препоръчва. За да докажа на всичките тези критици, това как и на президента Тръмп. Много говорят. Ма аз чух по CNN, че тук е корупция и блато на корупцията. Вярно ли? Не е вярно. Пратете ми човек, нека се убеди в България. Затова три в общи линии са важните неща в тези драфтове. Първото е това, което предлагам, и според мен ми се виждаше правилно. Тримата големи да може парламента да ги вика и да ги слуша. Те казват, не е хубаво съдите да ги закачат, образно казано. Добре, оставаме и това ще приеме като решение. Само главният прокурор да бъде изслушан. Второ, за подсъдността на главния прокурор. Правилно ли е главният прокурор да разследва себе си? Не. Те казват, трябва да има абсолютно независим прокурор, звено, както е по вашата конституция, но абсолютно независимо и когато да бъде избрано с 2/3 от прокурорската колегия и така нататък, и не дай Боже да има подобно нещо към главния прокурор, извършено престъпление или разследване, този прокурор може да го проведе това разследване без да се отчита на никой. Абсолютно независимо. И третото беше, мисля, да го съобразиме с конституцията. Но тези двете са важни. Това и още в първия момент ще го приемете, ние ще го приемеме. И ще го, даже вчера разговарях в Мадрид, вчера ли беше, не ония ден? Ония ден. Ония ден. В Мадрид, може би 15 минути, всичко това пак и го напомних на Урсула фон дер Лайен, новата председателка на Европейската комисия. В момента, в който взема решението на Министерски съвет, ще бъде изпратено писмено да се до писмото на Юнкер да дойде следващото ми писмо. На холандския премьер близо 15 минути му разясних всичко, защото има и холандец. Той изпрати по мое искане на Европейски съвет. Поисках един холандец там в Венецианската комисия и той да гледа, за да може, разбрах, когато говорим за мониторинг. Разбрах отговора така, на въпроса ви. В консултациите на Радев няма така, да че, участвате, това е отново, но ще се съобразите. Отново опит на да кого? На Радев? Угажда на БСП. Радев? Да. Добре. Те са една партия. И беше издигнат от нея, не знам дали. И да. И сега отново прави това нещо. Как добре, да? Сега... Затова аз не съм чакал. Не Радев. Венецианската комисия е тази, която считам за много по-голям експерт от нея. Както сега, мисля да ми оставите няколко минути. Може за ли само един? Курс. Добре. Имаме ги, имаме 7 минути. Затова чудесно. Най-краткият отговор на въпроса. Остана недоизяснено защо сменихте Бисер Петков. Нямаше напрежение. Социалния министър. Напротив, не се справя. Изобщо не се с какво справя. Не се справя? С задачите си. С задачите си. И не случайно разреших да дигнат и на социалните работници, да още 5 милиона в бюджета ще им караме. Сега поне в момента гледат бюджета. Това беше отдавна замахане. А нещо конкретно случи ли се, за да реагират изведнъж така? Просто... без да има напрежение в обществото особено? А защо аз не сменям министри? Обичайно така правите, когато има някакво недоволство, когато има виновен. Така смених днеска областния управител на Перник.
Защото... А тя ли е само виновна за безводието в Перник? С уволнението на Соколова изчерпват ли се виновниците? Това е най-висшата държавна длъжност в Перник. Държавна. Областни управител. С това аз поемам вината за това, което са проспали и са източвали язовири. А другите контролни органи, другите хора, които имат... Не случайно махнахме и шефа на ВИК. Този пък, който е прекия изпълнител. Не случайно, като иде кмета на Перник, 2 милиона и 700 хиляди му отпускаме за пречиствателната станция, защото е хубаво, ако стане по-мътна в един момент водата, преди да стане, да може да я пречистиме, за да не усетят хората. И търсиме алтернативен. Има, но нека да ми разработят цялата тема, защото съм дал задачи от това безводие. Ще строиме язовири. 10 Добре. Ремонтираме основно. В момента огромни строежи. Сега минутката на премиера. Искахте нещо да кажете. Не, без да ви задам въпрос. На премиера, това е минутката на България. От България се справила добре, колкото и да ви е криво. Защо решите, че ми е криво? Защото преди няколко дни, вижте, както се мерят рейтинга на телевизиите. Mm-hmm. И затова едни казват, BTV е най-голяма, други казват, кажете някоя да не каже, примерно, Европа е малка, BTV е голяма, защото имате рейтинг. Нали така? Да. В света държавите ни подреждат също по рейтинг. Много фактори има, които определят твоя рейтинг на държавата ти. Не какво казал президента, не какво казал премиера, не какво казал някой опозиционер. Тези хора взимат огромни заплати на месец и за всяка една държава дадат кредитен рейтинг. При няколко дни Standard & Poor's, Moody's, Fitch, но Standard & Poor's е най-силната. Виж какво ни казва. Тя и отговарям на всички въпроси. От президентството до опозицията. Повишаването на кредитния рейтинг на България на Международната рейтингова агенция се дължи на първо, устойчиво икономическо развитие. Къде е застоя? Без макроикономически дисбаланси. Това, което винаги съм казвал. Вече устойчива икономика, произвеждаща икономика. Второ, стабилен напредък по присъединяването към ERM-2. И помните ли моите приятели Веско Дремджиев и други, които казаха, че ние това няма го направим, защото това значи контрол на банките, контрол на кредитите. Нещо повече, така, много добре се развивате и ни препоръчват, за да си влеземе в чакалнията и в банковия съюз. Трето, подобрена е рамката по несъстоятелността и рамката за борба с изпирането на пари. Подобрена. Е, това е борбата с корупцията. Затова има компи 3 милиарда за порирани пари. Ма няма осъдени за пране на пари, но това е друга тема. Айде, продължете. Това е вашата минута. От това да ти запрат парите и да те осъдат, не знам кое е по-лошо. Защото и в затвора с пари хората се чувстват добре. Но когато нямаш пари, и в затвора е лошо. Четвърто. Нетният държавен дълг е 6% пункта по-нисък. По-нисък. Сиреч, лъжите, повтарям, лъжите на лъжата, че аз съм задължил следващите поколения. Не, правителството на Борисов, правителството на Обединените патриоти и ГЕРБ намалява дълга. Следващите поколения ще плащат по-малко. Така. Защото и това беше лъжа. Голяма. Борисов с милиарди задължил държавата. А то се оказа, че сме с най-ниският дълг в Европа. Най-ниският. Така. Което обаче... Ниският дълг в държавния и частния сектор и излишъците по текущата сметка осигуряват на България буфери при възникване на външен шок. Това значи добър стопанин. Не да си изхарчиш парите и като дойде кризата няма какво да ядеш, а да си оставиш буфери, за да можеш да защитиш държавата, ако утре започне рецесия, финансова криза, война. За това харчиме колкото изкарваме. И хората го отчитат. Към финала сме, господин Борисов. Как не, аз сме към финала. Ние си говорихме за какво ли не. Това не е интересно, разбира се. Фискалната позиция на България се е подобрила значително през последните няколко години. Това е следствие на подобрена събираемост на данъците. Седмо, икономиката расте стабилно. Ръст 3,6%. Виж как отговарям на лъжите. Не аз. Световната рейтингова организация. Включително и виждам, че и вашите шефове тук бяха. Осмо. Българският банков сектор е стабилен и печеливш.
а при БСП падаха банки. Не помните ли КТБ и кой ли не още? Девето. Отчетено е, че настоящата правителствена коалиция на десноцентристката ГЕРБ и Обединените патриоти може да изпълни мандата си до 2021 година. И най-важното, страната имат политически консенсус за ERM-2. 10. Валутните резерви на страната покриват парична база с около 1,6 пъти към септември, според режима на валутния борд. Способността на БНБ е силна. Тук мога да ви кажа още. Много кратко. Рекордна безработица до 4,4%. Продължаващи структурни реформи в съдебната система. Разбрах, няма как да прочетем всичко, но казахте най-важното. И да честитиме след правителството, днеска и София, това е подарък към нашите политически опоненти, е с най-високия рейтинг и днеска София от всички балкански столици. А България е с по-висок рейтинг от Русия, от Турция, от Румъния, от Унгария и от всички балкански държави. Благодаря за разговора, господин Борисов. Благодаря и на вас, че отново бяхте лице в лице. Това е истината.